Това ден продължава Марин Лесенски е тук при мен, програмен директор на Отворено общество. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Да кажем на нашите зрители всъщност защо ви поканихме. Излезе едно ваше изследване, което показва много любопитни данни. Увеличава се броят на българите, които подкрепят съюза с НАТО и Европейския съюз пред такъв с Русия. Виждаме графиките тук и ще може да минем през абсолютно всички данни, които сте събрали. И затова ви давам думата с първата графика да започнем. Ние задаваме всъщност този въпрос от миналата година. И това, което виждаме, че 45% от респондентите са отговорили, че искат съюз с страните от Европейския съюз и НАТО. Съответно, тези от отговорилите, които искат съюз с Русия и Беларус, са 22%, т.е. повече от два пъти по-малко. А тези, които не могат да преценят, са близо една четвърт от запитаните, или 26%. Съответно, тези, които искат неутралитет, независимо, са 4%, самостоятелност и да се защитава национални интереси 1%, и 4% не са дали отговор. Да кажем въпроса конкретния, ако е в Европа има ново разделение, подобно на студената война, къде трябва да се позиционира България? В случая... Това е много важно, тъй като всъщност ние искаме от тях да вземат позиция по един много конкретен въпрос. Нали, горе-долу с няколко избора, т.е. къде биха попаднали. Да, това е в контекста на това разделение, което виждаме в държавата. Напрежението, което виждаме напоследък и обсъждането на Лига. И войната на Русия в Украина. Исках да ви попитам колко... Сега казвате, че не за първи път задавате този въпрос. Можем ли да направим база за сравнение спрямо предишните пъти, предишните ви изследвания, и ще погледнем към тази графика. Тоест, различно ли е това, което откриваме? Ние всъщност ви започнахте с заглавието, който изведохме на път, че всъщност се увеличават делът на хората, които искат съюза с страните от Европейския съюз и НАТО. От 39% са били миналата година, 45% тази година, т.е. 6% увеличение. Съответно, делът на хората, които искат съюз с Русия и Беларус и други подобни страни, се запазва горе-долу един и същ. Пада 1%, но това е незначително. И хората, които не могат да преценят, отново падат съвсем малко с 2%. Колеги, върнете пак графиката, да. Направим впечатление, че около 49-45, около 6% ръст имаме по отношение на тези, които искат по-западна ориентация, да. Да. Това е интересно, тъй като миналата година също имаше подобен контекст. Война в Украина, напрежение. Да, тогава също сме били в същата геополитическа... Така че нещо се е променило все пак, не е малко. Да. Давайте, колеги, следващата графика. Така е живия ефир, понякога. Да. Ако в Европа има разделение, къде трябва да се позиционира България? Още една извадка. Това всъщност сме направили профили по социално-демографски характеристики. Колко е най-горе, виждаме колко общо за страната, всъщност, което коментирахме до сега. Да, 45%. 22% за Русия. И вече може да кажем по какви признаци се разделят хората. Виждаме, че в столицата има най-висок дял на тези, които подкрепят с прозападна ориентация съюз с Европейския съюз и НАТО. Следвани от областния град, съответно най-малка подкрепа има в селата и съответно в малките градове. По образование най-висока подкрепа за тази прозападна ориентация има хората с висше образование, хората с полувисше, това е професионален бакалавър, и съответно най-малка подкрепа за съюз с Европейския съюз и НАТО е сред хората с основно образование. Но там пък има и най-голям дял, на който не могат да отговорят. Значи това не е малък дял, на който ние споменахме, че една четвърт, 26% от хората просто не могат да дадат отговор. Да. Добре, и сега влизаме в политическата картина. Да, тъй като много се говори за тази евроатлантическа коалиция, така че това е интересно, много може би, интересно за зрителите да се види. Всъщност най-голям дял на
на по-западни поддръжници има в коалицията Продължаваме промяната Демократична България, близо 80%, като само 5% искат, сред тях искат съюз с Русия и Беларус. Привържениците на ГЕРБ също им доминират тези с по-западна ориентация, 70%, само 12%, които искат съюз с Русия. Съответно, другата партия, която е, нали, евроатлантическата ориентация преобладава, това е ДПС с 48%. Общо взето мнозинството, което наблюдаваме в 49-я парламент, означава, виждаме. Да, тук виждаме, значи, не само на ниво лидери, но ниво поддръжници. Го виждаме съвсем ясно. Да. И оттам вече става интересно, между там, другото. Там виждаме всъщност БСП и Възраждане. Ние сме дали само най-големите партии, всъщност. Затова виждаме до Възраждане. И виждаме, че БСП и Възраждане са доста подобни. 50% при Възраждане, 55% при БСП искат съюз с страни като Русия и Беларус. Съответно, само, нали, около една пета, нали, около 22% при БСП, 17% при Възраждане искат съюз с ЕСА и НАТО. Обаче ми прави впечатление, да. Ето тази група от хора, които казват няма да гласувам. Оказва се, че тези, които казват, че няма да гласуват, имат 42% евроатлантическо мислене. Това е много интересно. Да, благодаря всъщност, че го посочихте. Тези хора, които, защото имаме хора, които се отказват да отговорили или още не са решили, всъщност тези, които са резерва на политическия резерв, всъщност, да. Които казват няма да гласувам, са по-западно настроени. Това е ясно, се вижда, 42% от хората. Така че, защо партиите не са успяли да ги привлекат, не знаем. Нали? Виждаме, че тези, които не са решили, са в друга колона. Така че, и всъщност това, което се вижда, че всъщност сред привържениците на точно на евроатлантическите пакти, прозападната ориентация е съвсем доминантна. Добре, това ли е финалната графика или имаме още една? Колеги, още зависи. Една имаме. Това е Това го видяхме. Последната всъщност графика. Това мога да коментирам друго нещо, защо всъщност отново на базата на политическата, всъщност погледнах и данните сравнение с миналата година и всъщност се оказва, че когато гледаме по партийно разделение, значи привържениците на ДПС сменят доста голяма част ориентацията. Така ли било е различно? Да, значи тогава привържениците на прозападната ориентация са били двойно по-малко. Сега са двойно повече. Съответно, това е интересно. Това се тема за политологичен анализ. Да, това е друго. Нали, бързам да кажа, че, нали, от нашите данни не може да се каже кое е причината, кое е следствието. Да, така, затова казвам, че това е политологичен анализ за най-интересна тема. Да. Съответно, има и около 9% нараства този дял на прозападното ориентираните в сред привържениците на ГЕРБ. Да, и това е графиката, която на практика не сме гледали. Това е по възрастови. По възрастови, да. Това е всъщност също много интересно. Виждаме, че всъщност тук разделението по възрастови групи и виждаме, че привърженците на по-западната ориентация преобладават сред всички възрастови групи. Но най-високо е сред 30-44 години. Тези, които са 45-59 годишни и съответно и най-младите. Т.е. най-младите, най-активните във възраст са по-западно ориентирани. И рязко намалява при групата, която са 60+ години. Само 37% са при тях за съюз с Европейски съюз и НАТО. И там има най-голям дял на привърженици на съюз с Русия и Беларус, 34 години. Което всъщност е това, че най-младите всъщност са най-по-западно ориентирани, позитивно според мен, но виждаме пък, че при 18-29 има голям дял, който не могат да отговорят. Да, всъщност, не могат да преценят. Да преценят. Наистина, доста е сериозен дял там, 41 на 100, да, 41%, които не могат да преценят 18-29 годишни. Само 8% годишни. За това. Сега, нали,
Да. Но може, много може да са причините. При номадите те вече са свикнали да живеят по този начин, който живеят. Да. Нали, да могат да излизат в страната, да влизат, да си намират работа, да се вършат, да учат и така нататък. Добре, на финал на нашия разговор, какъв е за вас лично основният извод, който извеждате вие, дори само за себе си като, като гражданин от тези данни, с които боравихте? Ами, не само в позицията, която вземате Аз специално бих се спрял точно на тази графика по възрастови групи, което започнах всъщност, че младите поколения дотолкова са свикнали с това, което имат. Нали, свободата да пътуват, да учат, да работят. Не само да излизат, но може да се връщат. Нали, за разлика. Докато при по-възрастните, според мен, до някъде е носталгия, до някъде тези антизападни настроения, които виждаме, се прехвърлят и върху Русия. И те, в крайна сметка, и тяхните интереси не са толкова свързани с пътуване, с планове за бъдещето. Така че това е. Благодаря ви, господин Лесенски, за това, че бяхте в нашото студио. Ще ви очакваме отново, между другото, с още любопитни и интересни данни. Марин Лесенски е програмен директор на Отворено общество по отношение на проучването, което са направили. Изключително интересно и вече си имаме една допълнителна тема за политологичен анализ и безспорно ще коментирам с други наши гости, политически изследователи, на какво се дължат тези промени в числата.